Имам още една котка. И под нея имам още една. Цаки, цаки, маки, мялки. Ето, другите котки. Аз имам още котки, но те къде са крит, не знам. Може някой да излезе, обаче Скоти е много добър и няма да ги изяде. Те се крият буквално по това борченце и тук се крият и под гумата. Чакайте. Ето едното, тук спи. Чакай, абе, махни се, ма! Ето я. Ето го едното. Това е момчето там, където спи. Ето тук се мушкат под гумата. Виждате ли? Ето тук. Чакай сега да видим Скоти. Скоти! Той е красавец. Скоти, изправи се. Стани. Вижте как гледа хитро, ей. От. На 10 месеца. Той мисли, че го снимам. Така на снимка. Да. Ето го, сатуричето. Само. Той не знае как се бие. Иначе ако знаеш как се бие, до сега сме мъртви. Някой се жени в момента и... Има. Така. Между другото, котките ми влизат в този двор. Това са съседите, които не говорим с тях. Да, това ми е люката. И така седя и се люшкам. Между другото, паднах и се убих. Чакай сега тук. Правим малко, защото така ни става бин. Вижте какво е мръсно. Слушай мръсно. Между другото, водата в басейна е пълен ад. Мръсно е, така мръсно, че аз не влизам в този басейн. Вие това е ужасно, бро. Това е ужасно. Виждате ли какъв грозен басейн има? И ще кажа, източва и годи отново. Айде, какво ще чакаме? Гледате какво това. Това е ил. Ако искате да ви направя едно влакче на двора ми, пишете в коментарите. Дай ще ви направя влакче на двора ми. Айде, гудбай. Сега ще снимам още едно видео, така че